Виждам, че ускорявате кръвно от 0 до 80. Айде, пробай се. Значи, добре ли е? Питам те, добре е? Не е добре, да. Не е на добре, няма да е на добре. Не. Нека чуем какви приказки ще ни разкажат тримата актьори. Виктор Калев, Краси Радков и Мариан Панчев. Имаме гости от Оряхово, може да ги поздравите, Дон Корлеоне. Къде са? Дон Корлеоне. Къде са от Оряхово? От Оряхово седнали там в десния сектор, ето ги вижте с плакатите, тия прекрасни деца. Дон Корлеоне. Славия, номер 1. Кой сега е номер 1? Така. Разбирам, че днес е ден на възрастните хора, но моля ви, още ви е рано за деменция, ако е възможно да сте по-съсредоточен. Днес е ден на музиката. Музиката, ден на музиката, да, също. И на възрастните хора. Да. Да. Честит празник. Не, за мен. Честит празник искам да кажа на всички възрастни хора. Като човек на музиката. Да. Кажете сега добър вечер на зрителите. Добър вечер на зрителите. Да. Бонасера. Виж колко смешно. Да. Помниш ли Дон Дженовезе, където като го простреляха се държеше детински? Да. Няма. Кажете сега защо сте дошъл, господин Корлеоне. Виждам, че ускорявате кръвно от 0 до 80. Buonasera, e tutti i ragazzi, e questo macarone, e Don Toncolone, e il signor Pantalone. E questa noce... Да, идвам да се похваля, да ви кажа, благодаря. Искам да кажа, че станах ловец. Пряк. В момента така ловният сезон е в разгара си и аз реших да отида така в моята ловна дружинка тути-капути на един тридневен лов. На един тридневен ловен излет, защото обичам почивните дни, лято на морето и пълни джобове скъсани тук дори елда. Значи, господин Трифонов, не чувствам напрежение във въздуха, но само го чувствам, нали? Значи в дружинката беше и личният ми трубадур Дон Боци де Солтариче. Значи, той първоначално не искаше така да идва с мене, защото не беше отстрелвал друго, освен длъжници. Ама аз, разбира се, го укоръжих. Викам му, айде бе, пробай се. Айде бе, пробай се. Значи, добре ли е? Питам те, добре е? Не е добре, да. Не е на добре, няма да е на добре. Не е добре, да. Като така дебнахме с Солтариче, така с него в гората, по едно време нещо в храстите зашумоля и аз веднага почнах да стрелям. Дум! Чу си скричаване и си викам, край, удари големия глиган.
Приближих се, надникна в храстите и що да видя? Гръмнал съм единия брат Галев. После зад един вековен дъб се показа разкошен елен с огромни рога. Викам на Дон Боци да се отрича. Давай, Боци, стреляй! Той ми пита, по кое бе? Аз викам, как по кое бе? Елена, Елена! Дете на дивата пустиня, Мура-мур, Елена. Само те обичам аз. Аз отдавна се занимавам с лов и риболов. Най-странната ми случка... Най-забавната ти случка? Да, най-забавната ми странна случка, която никога няма да забравя, е, че когато веднъж си така дебнахме зайци пред нас, гледам някакъв гол мъж по прашки. Събира съчки и пее за някаква икебана. Така, стреснах се така и го отстрелях. От тогава явно го... Яко, не явно. От тогава, да, яко го пере с чмата. Да. Навръщане от гората, като минахме през едно селце, видях на пътя някакво магаре. Вдигнах пушката и го подпуках. Направо го направих на куцо магаре, малеле, куцо магаре. Да. После седнахме да обядаме до един голям камък. И там намерих една чанта с пари. Парите на Жоро инкасото. Като се върнахме в града, отидох в банката и казах на служителката: Далинда, ме яма, те яма. Ме яма, ме яма. Мама ти. Викам, намерих парите на Жоро инкасото. Идвате да ги предадете ли? Попитаме тя. Аз викам, не. Идвам да се похваля. Значи, после реших така верно да ги върна парите на Жоро инкасото. Дадох ги така... знаете ли какво се оказа после? Не. Той, дето трябва да ги откара обратно, духна с парите. Явно им е била такава съдбата. Между другото, господин Трифонов, понеже така и така бях в банката, не се сдържах и реших да обера. Браво. Ми хубаво по. Извадих си пистолета и викам на касиерката, значи, разкошна, 70 годишна баба. Викам, давай парите. Спокойно. Тя се оплаши и ми каза, ама нямам пари. Аз си викам, как така да нямаш, бе, бабче? Нали те знам? Оборот на си, лягай, моли, нама мен ми се леле. Бабе. Освен на лов, господин Трифонов, ходихме и на риба. С фамилията. Защо? Защото, нали знаете? Какво? И ловец съм, и рибар съм, на закона. Цар и господар съм. Нали? Вие какво ми ще кажа? Мамата, да. Дон малкия селчо господин Трифонов ни заведе на един язовир и ми вика, и тук ще ловим сомове. Или както той казва, сомове. Значи вчера хвърлих, вика, захранка. Така ли? Каква захранка хвърли, питам го аз. А той вика, ми малко кюспе и няколко длъжника на фамилията. Значи, обаче нещо не кълвеше и така се заговорихме с моя консилиери Дон Меци, който е кръстен на баба си. На баба си? Да. Коя баба му? Баба Меца. Да. Той ми сподели, Дон Корлеоне, реших да се включа в една благотворителна инициатива. Да. Така се очудих, го питах, каква е тази инициатива? А той ми отговори, инициативата е: не слушай чалга, спаси салфетка.